Твой ден се завръща след рекламите, както разбрахте от каша, който мина преди малко време, за политическите теми и по-точно за европолитическите теми. За целта ще проведем разговор с Момчил Инджов, кореспондент на медиите Клуб Z. Здравей, здравейте, господин Инджов. Здравейте. Как е ситуацията в дъждовен Брюксел? Усеща ли се напрежение, усеща ли се вълнение сред евродепутатите там? Сега Брюксел не е дъждовен от два дни насам за щастие. Времето е прекрасно, едно слънце грее и тук по това време на годината слънцето изгрява още в около 6 часа и залязва около 10. Така че вече денят е дълъг и хубав. Напрежение не се усеща, то тук общо взето и няма евродепутати. Повечето вече са в родните си страни, които са и където, нали, знаем, че тази нощ полунощ започна кампанията. Вчера в Брюксел бяха български кандидати от Продължаваме промяната. Предполагам, че ще дойдат и още. Това е напълно нормално. Ситуацията е напълно спокойна. Нищо извънредно. Още повече, че вчера беше денят на... Освен, че беше денят на Европа и че започна един месец, обаче точно вчера беше... Възнесение, т.е. Спасов ден по католическия календар и беше почивен ден и общо взето голяма част от хората. За Брюксел е приятно празен. Днеска е петък и сега днеска е работен ден, обаче събота и неделя пак са почивени. Хората си взели отпуск, така че ситуацията не приличаше на предизборна по никакъв начин. Сега ние българите сме малко фаталисти, обичаме преди всеки избори парламентарни, президентски, европейски да казваме: критично важни са тия избори. Само че има определени гласове, които казват, че тези европейски избори специално наистина са изключително важни. Знаеш за какво говоря? За възхода на европейската десница и за предполагаемото им, как да кажа, оголемяване на техните групи прогресивно в следващите години на Европейски парламент и въобще присъствието им в европейските институции. Какво смяташ по тази тема? Сега първо да кажа, че се очаква, прогнозите са, нали, от много време се говори, такива са прогнозите, крайната десница, групата Идентичност и демокрация да стане трета политическа сила в Европейския парламент. Според проучванията, последно от 6 май, тя ще има 85 евродепутати. Най-много ще има Европейската народна партия с 174, след това социалистите 145 и след това Идентичност и демокрация с 85 евродепутати. Тревогата е особено силна, се засили през последните дни на фона на нападенията срещу леви и зелени евродепутати в Германия. Всички знаем какво се случи. Предполага се, че са хора от крайна, свързани по някакъв начин с Алтернатива за Германия. Същевременно знаете, че депутати от Алтернатива за Германия са обвиняеми или уличени в шпионаж в полза на Русия. Оказва се, че тези депутати от Алтернатива Германия са любими посетители и любими събеседници на сайта Voice of Europe, който беше закрит от чешкото правителство, тъй като се оказа и той един проруски сайт. И на фона на всичко това е разбираема тази тревога. Но същевременно първите три сили, т.е. вече те няма да са първите три, разбира се, четвъртата сила, Обнови Европа или известна също като Реню, тя ще има според прогнозите 81 депутати. Да, тя ще е най-губеща, защото в момента има 102-ма. Прогнозите са да има 81, но заедно с Народната партия и с социалистите, трите групи ще могат да направят абсолютно мнозинство. Трите взети заедно, ако се запазят тези цифри, трите партии взети заедно ще имат 400 евродепутати при 720 в следващия Европейски парламент. Така че това е едно повече от комфортно абсолютно мнозинство. Отделно към това абсолютно мнозинство, със сигурност ще се присъединят и умерените зелени. Очаква се те да имат 43 евродепутати, значи стават 443. Значи това е доста добре. Самата тревогата е толкова голяма. Това не е ли някаква такава, как да го наречем, малко като сглобката, която управляваше България последните дни? Само и само за да сме...
за да изолираме една група, която смятаме за опасна, сме склонни да правим всякакъв вид такива колаборации между ЕНП, които би трябвало да са откровено десни, зелени, които имат по-скоро леви виждания, откровено леви партии като ПЕС. Вижте, тук въпросът не е кой е ляв или десен, тук въпросът е кой е проевропейски и кой не е. Защото във всяка парламентарна група членуващите в нея партии са доста различни помежду си. Ами, например, аз бих цитирал уважавания наш български евродепутат Радан Кънев, с когото сме и добри приятели. Преди време правих интервю с него. И то обърна внимание на факта, че, например, в групата на либералите има по-десни партии, отколкото в ЕНП. И даде за пример партията, нидерландската партия на Марк Рюте. Особено по икономическите въпроси е по-десен от ГЕРБ. Нали, доколкото така ГЕРБ е най-дясната партия в България. На вашия въпрос дали това е сглобка, не бих казал, защото либералната група, която преди се наричаше АЛДЕ, имам преди само групата в парламента, се преименува след това на Обнови Европа, тя стана трета сила на предишните парламентарни избори 2019-та. Но тя толкова се засили, такава сила набра, че тя стана незаобиколим фактор. До тогава абсолютното мнозинство беше съставено от Народната партия и социалистите. С този успех на либералите, те станаха незаобиколим фактор и вече е необходимо да се съобразява с тях. Но общо взето те имат проевропейски виждания. Все пак не забравяйте, че най-силната делегация партийна в тази група е на партията на Еммануел Макрон. Все пак, нали, ако някой ми каже, че Еммануел Макрон не е проевропеец, ми извинете. Нали. Също така Марк Рюте, той е също много проевропейски. Докато говорим за лидери, кои са големите теми, които ще се обсъждат в отделните държави членки за предстоящите европейски избори? Сега очевидно е, че едната голяма тема е миграцията. Не може да минем без нея. Нито в Европа, нито в САЩ. На европейско ниво се води един друг много сериозен дебат, по който, доколкото разбирам, вече има постигнато съгласие за промяна на икономическите параметри за условията за държавите, заради силно задължените държави като Франция и Италия. Интересуват ли се европейците от икономиката, например и зелената сделка, или се интересуват повече от културно-политическите въпроси като миграцията? От всичко се интересуват, защото миграцията влияе и на икономиката по един или друг начин, тъй като знаете, че Европа има застаряващо население, тя се нуждае от миграция, обаче също така не какви де мигранти, има нужда и от квалифицирани мигранти, тъй като и там има намаляване на ресурсите. И така че разбира се, че хората се интересуват от икономика и нещо друго, разбира се, за което много се говори и с което започнахме за крайната десница. Една много важна тема е дезинформацията. Очаква се голяма дезинформационна кампания. Тя идва от изток и от северо-изток и от изток. Не само от Русия, от Китай също така, от Иран, от такива държави. И опасенията са, че тя може сериозно да повлияе на европейските избори. Това също е една изключително важна тема. Така че не е само икономика и там културни... Като говорим за Русия и за Китай, какво влияние могат да окажат те върху европейските избори? Най-вече на този пропагандния фронт. Сега, например, Си Цзинпин направи в последните дни едно много интересно пътуване до Сърбия и до Унгария. Сърбия е ясна страна, която не е членка на Европейския съюз, която се надява да бъде, но Унгария, например, все повече разчита на китайски инвестиции и предполагаме, че Фидес ще използва китайските инвестиции в опит за убеждаване на собственици и граждани, че пътят на Европа може да бъде и през Китай. Пътят на Европа няма как да бъде през Китай и самите унгарци това го знаят. Освен това, все пак периодично в Унгария се провеждат избори. Орбан не е в състояние да ги отмени. И той няма да управлява вечно. Все пак един ден, рано или късно, ще заде властта и може би този ден не е чак толкова далече. Вие видяхте скандалите, че падна дори неговото протеже, което беше президент на Унгария в резултат на скандал.
Въпросът е вече много по-сериозен за Китай, защото вие виждате отново започна спора за електрическите автомобили и за държавните помощи. И когато вече Европа вземе едни решения, Унгария понякога се дърпа, но не винаги. Грешно е впечатлението, че винаги се дърпа, защото пък и никой не би желал да изпадне в една сериозна ситуация. А ако се стигне до там, решенията да бъдат взимани повечето външнополитически с квалифицирано мнозинство, а не с единодушие, тогава вече нещата съвсем ще се променят. И тогава пък Унгария съвсем ще се съобразява, защото дори да е против, ще направи впечатление, че е против. Новата европейска комисия... Вижте сега. Но, трябва да приключваме към края сме. Новата европейска комисия очакваше някакви генерални промени. Доколкото разбирам, повечето анализатори смятат, че Урсула фон дер Лайен ще има втори мандат. Да, очакванията са такива. Още повече, че едно проучване от преди няколко дни показа, че тя е най-разпознаваемият председател на Европейската комисия изобщо в цялата история. Много по-разпознаваема и от Жан-Клод Юнкер, който беше една колоритна личност. По-разпознаваема от Жозе Мануел Барозо, който изкара цели два мандата. Нещата вървят натам. Още повече, пак да се върна на проевропейското мнозинство и либералите. Благодарение на либералите тя стана, ако не сте забравили, благодарение на тях тя стана председател на Европейска комисия, защото Еммануел Макрон уби системата на шпицен кандидата, водещия кандидат. Помните, че водещ кандидат на Европейска народна партия беше Манфред Вебер. Но в крайна сметка нещата се провалиха именно заради либералите. Те можаха да се намесят. И стана Урсула фон дер Лайен, така че би било още повече логично тя да остане на власт. И общо взето тя се справи успешно, специално, що се отнася до кризата с пандемията от COVID. Нали? С ваксините, с всичко. Да, има там едни, знам за обвиненията, но имам предвид, че хората получиха ваксин на време. И това е най-важното. Добре, много ти благодаря. Моля. Трябва да приключим. Момче Минджов, кореспондент на медиите Клуб Z в Брюксел. Говорихме си за европейските избори, за предстоящото в Брюксел и въобще във всички европейски столици. Едни от важните избори за Европа предстоят точно след един месец. Очаква се, чухте какво каза господин Минджов. Очаква се все пак възход на крайно дясното. Очаква се тяхната обединена партия да бъде трета в Европа. Въпреки това, общият сбор на всички проевропейски партии ще бъде много, много по-голям, отколкото ще бъдат силите на крайната десница. Надяваме се все пак хората взимат своя информиран избор. Реклама продължаваме натам.